Нещо търсачи. Приказките оживяват. Малката русалка. Имало едно време една русалка. Искам да си срежа косата. Изведнъж падам едно малко конче, оплетено в мрежа. Помощ, русалки, помогни ми. Ще те освободя, конче мило. Благодаря, искаш ли да се оженим? Да, искам. На следващия ден те са оженили. Заповядай тези перли. Много са красиви. Родиха им се тъй малки морски кончета. Да, хайде да играм на пян Морков. Искате ли? Да!